Здравейте, аз съм Шарк Екси, както виждате, днес играме в Far Cry Primal. И да видим от реворд сташа първо какво му да вземем, така малко мазнини, глупости, о боже мой. Почти нищо не мога да вземе, фак. Защо съм толкова пълен бе, аз стрелям ли? Мале стрели нямам обаче. Та, предния път приключихме тук клипа, освен това сега искам да ви напомня, че тази вечер ще стриваме от 21:30, който иска може да дойде да ме гледа. Така, да видиме. Аха, предния път до тук се спряхме, сега се спомням. Хард, яме тук колко е хард това. Да видиме, наистина ли е толкова хард. А, какво е това бе, защо? О, умирай! Не, какво съм ти направил? Хелп, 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 ми! О, добре. Чакайте, това пръсе пак ще ме гони. Това не е пръсе, да ама... Пак ти изруското. Добре, давайте по пътеката. А, тя пичва, другите ни че тука се разхождат. Топла вана, ама никога. Какво пак стреляш, бе? А, това ли, бе? Няма да го целиш, няма да го целиш. Оф, ти пак си гола вода. Те ще умрат от глад, защото не може да си уволят нищо. What? А, кот е то? Бийте се, бийте се. Слайда. Парзалка! Е, свърши парзалката. Тук нали няма крокодили? О, голяма плачка. Е, не ми се занимава обаче. Надявам се да не звуча много по-различно, защото говоря някакво носово. Пак съм настинал нещо аз. Хило енемис, а тази енемис тука не виждам. Обаче тигри чувам. Къв е тоя? Къв си ти, помощ! Изрод! Фак! Фак, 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 фак. О, той се побърка! Включи утре мода! Леле боже! Края съм рип, аз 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 съм рип. А така, пукай си пръчетата по-бързо. Добито винаги е на помощ. Атака! Атака, атака, атака! Какво направи на догето ми? Умри бе! Е пак ти изрода! Догето ще ми умре! Оооо, what the fuck, червата ми! Край догето умря. Ugh.
уцели, бе! Хора, то сега убива, не, бе! Аз какво се захванах? Бе! Дебил обаче не умира! О, уби го! Доге! Не! Вземе поне това. Какво ще ви дадеш сега? А, искам много неща от тебе. Няма що. Една пръчка ви даде ти. Брат, че му тия тука, защото... Крафтинг. Fuck you, е. Skills Village. Пак. Чеца. Как се крафтваше, бе? О, боже, забрах как се крафтваше. Карта. Така. Skills. Добре. Village. Зами Village, пак. Добре, се ли крафтваше някъде от тука? Или от крафтинга беше. Мисля, че трябва да има материалите и тогава да го крафта. Добре. Догито е живо, нали? Само го цъка ми се съживява. Грозен ми с такова, ревю си се изведен. Добре. Изчезва от тука. Бързо си върнахме догито. Сега... Да, това наистина беше хард, не беше кой знае колко, но... Той накрая изрод беше много ОП. Изкара си акъла. Така. Бум! Bonfire claimed. А, така! Вече има нов fast travel. Тук нещо ми даваше да взема. Скил с глупости, да, знам. О, не! А, котенце! Котенце, затворено си! А, колко си сладко! А! Изрод такъв. Ей! Ей! Кога ще мога да тупитам аз тебе? Я да видиме. Не, не беше така. Чакайте. Ти си... Къв си ти, бе? Аз не те знам какъв си. Snowblood... Silvertooth... Мечка мога. Не те знам какво си ти. Ще си изрудско. Искам те. Ще ги ядеш яката, нали? Стой тука, стой тука. След време ще се върна. Без да умираш. Аз си умрял, да те премазах после. Така че ти си преценявай. Ще те смажа докато си умрял. Тук имам още едно харче. Я да видим какво са тука. Точно това ще е някаква мисия, която ще ми се отключи. Така че... Се тая момент да видя това чудо къде се намира на картата. Ето тук, добре. Тук е още едно, дето е хард. Но там имато ние изродите, дето ни напарат, така че... Предпочитам да не ходя сега. Малко ми се спи май. Така. Добре, не ме интересува. Така. Дайте ми нататък. Какво... Здрасти, мен. Горе е нещо... Много ръмжи! Здрасти! Тук надолу са слайче. Не мога да продължи толкова надолу, иначе...
O, ne! Čekajte. Mac. Eto. Леле, не мога да го таковам това! Леле, аз съм рим! Какво е това, бе? А, маймунка! Къде маймунки? Мога ли да се опитам я маймунка? Я. Няма месо. Я. Какво ще ми дадеш? Мамуз, от кога не ги бях виждал тези други същества? О, тук е много мамути. Забравих колко сте дебели. Чай да не ви се пречкам, че ще ме смажете като нищо. Така. А, кад... И това било високо, бе. Човек да не повярва. А, сега от това моля си крафна. Добре, крафнах си. Още маймунки. О, тая има дроп. Леле, бяло коте! Леле, бяло коте! Не! Къде отиде дропа? Аз го изгубих. Леле... Не. Спарта! Е, това беше изи. Бай мен. Тия са лесни. Тук има нещо. Я. Може да взема нещо от тия. Не? А. Фак, добре. Тук може да спим. То започва да се стъмва, така че я дайте да легнеме. Азепт. Заспахме. Вече не мога да го скипна. Готино е, ама... И добро утро, ай ставай бе. Така, дели ресурсите дойдоха, я да видиме сега, аз нарочно спах. За да си взема. Трябва да ми пръчки. Йей, 6 пръчки! Месо! От тия простоти. Така. Взимаме каквото можем. Така, я да видиме сега. А то тук се крафтиш. О май гад, колко съм юзе. Локът. Така. Готово. Да извадиме копийцето. Това мечка ли е? Стига бе, аз как да мина до там, без да ме изяде нещо. Ако си имах опитомен мамут, ако можеше. Мисля, че може. Я. Кой ме вижда, бе? Кой ме вижда? Ти мамути злобни ли са? Нещо ли ми изглежда добрички? Не знам. Оооо, бате пешо! Пак ли ти?
А, нещо друго фана. А, гладава, нещо друго, друг път. Лебата беше пак. О, фак, о, фак, о, фак, о, фак. Не. Изядаме. Край. Да ти факам и твоята мечка, да ти факам. Изядаме, хора, какво да правя? Значи до тук ще приключвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го след коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Боричах с мен, ще си ме следващия клип. Чао!